Послание към евреите, глава 6, от стихове 11 до 20. Евреите, глава 6, стих 11. И желаем всеки от вас да показва същото усърдие за пълна увереност в надеждата до край. Да не бъдете лениви, а да подражавате на онези, които чрез вяра и устояване наследяват обещаните благословения. Защото когато Бог даваше обещание на Авраам, понеже нямаше никого по-голям в когото да се закълне, закле се в себе си, като каза: наистина ще те благословя премного и ще те умножа и преумножа. И така Авраам, като устоя, получи обещаното. Защото както човеците се кълнат в някого по-голям от тях и клетвата, дадена в потвърждение на думата, слага край на всеки спор между тях, така и Бог, като искаше да покаже по-пълно на наследниците на обещанието, че намерението му е неизменимо, си послужи с клетва. Така че чрез две неизменими неща, в които не е възможно за Бога да лъже, да имаме голямо насърчение ние, които сме прибегнали да се държим за поставената пред нас надежда, която имаме за душата като здрава и непоколебима котва, която прониква в това, което е вътре зад завесата, където Исус като предтеча влезе за нас и стана първосвещеник до века според Мелхиседековия чин. Може да седнете, мили брати и сестри. Едно от най-невероятните обещания в Библията се намира в тези стихове, които прочетахме. Това е нещо, което ни дава надежда в живота. И днес ще говорим именно за това. Ще говорим за надеждата, която ти и аз имаме като християни. И няма да говорим за сестра Надежда, която е седнала там. Няма да говорим и от това, надявам се, като свърши службата, да не вали. Ами ще говорим за една надежда, която Библията казва, че е като здрава и непоколебима котва. Значи нещо много здраво, нещо, което няма да се измени. И искам да обърна внимание, в Библията, в християнството, основната мисъл е една личност. Не е ритуали, не е традиции, не е обичаи, не е определена философия или начин на мислене. Ти да си поддръжник на еди кой си пастир, оня да е поддръжник на еди кой си пастир, а християнство в основата си една личност. Бог се въплати. Бог показа на хората какво е Той. Дойде в плът и кръв, за да можем ние вече да не спекулираме. Ако Бог не беше дошъл, всяка идея за Бог можеше да е вярна, защото никой няма как да знае. Но в момента, в който дойде една личност и каза: мен си видял, Бог си видял, тая тема е приключила. В него имаме цялата пълнота на Божеството. Дори казва самият той, Исус казва следното: ако имаш сина, имаш вечен живот. Ако нямаш сина, не нямаш вечен живот, ами нямаш живот. Това, което се мъчиш да живееш, не е изобщо живот. Интересно за нещата, за които ние се, как да кажа, бъхтим в работата, в живота, който живеем, Библията ни казва, че отговорът е в личност. Искам да ви прочита няколко стиха. 1 Коринтияни 1:30 казва: Христос Исус, който стана за нас мъдрост. Абе, ние всеки търси мъдрост. Всеки търси мъдрост, си купуваме книгите на мъдреца или там има една книжарница, която е обсипана с такива мъдри думи и неща, и ние търсим нещо, което да ни дава мъдрост. И изведнъж словото ти казва: няма какво да търсиш, да прилистваш, тя е в една личност, тя е в Христос. Христос стана мъдрост от Бога, т.е. баш мъдрост, друга мъдрост като тая няма да намериш, и правда, и освещение. Ако искаш да си различен, ако искаш да си по-близо до Бог чрез Христос, Той стана твоето освещение и също нашето изкупление. Христос е центъра.
В Ефесяни 2 глава 13 стих се казва: Той е нашият мир. До момента, в който Христос не влезе в твоето сърце, ти мир няма да имаш, мири приятелю. Може да пробваш алкохол, може да пробваш субстанции, може да пробваш философии, може да пробваш учения, може да пробваш каквото живота ти предлага, удоволствията на сърцето ти, но докато Христос не дойде в сърцето ти, ти ще се луташ, ще търсиш, защото няма да имаш мир. И най-интересното е, че 1 Тимотей 1 глава 1 стих казва: Той е нашата надежда. Сега живеем във време, където всеки се надява на политическа сила, всеки се надява на световна сила да оправи бакиите, да оправи нещата. Библията ясно и точно казва, че този, който е образ на невидимия Бог, е твоята надежда, е твоя мир, е твоята радост, е твоето освещение, твоето изкупление, твоето всичкото ти. И автора на Евреи пише към група евреи, които са тръгнали да се връщат към стария начин на живот. Начин на живот, който показва, че сърцето ти не е новородено. Начин на живот, който ти трябват ритуали, традиции, изпълнение на старозаветните правила, старозаветните закони, защото е по-лесно. Може да разчиташ на себе си. Като си отбелязал всички неща, които трябва да се правят, имаш някакъв мир. Обаче това не е Христовия мир, това е мира, който ти си налагаш. Библията казва, има нещо много по-велико. И автора на Евреи, вместо да им се кара, и това е уникалното в Библията, вместо да се кара на тези хора, как ни ви е срам, ви сте будали, ви сте тръгнали по това, начина по който той се опитва да ги върне обратно към Бог е като издига Исус. Тоест, те са тръгнали да се заглеждат в ритуали, обичаи, традиции на закона в Стария Завет обратно. И автора ни им казва, това са глупости. Той им казва, погледни Исус. Твоята надежда, твоя мир, твоето освещение, твоето оправдание. Нищо друго не ти трябва. Стой верен за Христа. Цялата книга, цялата Библия, Исус казва, Стария Завет за мене пише. Всяка една част, всяка една глава, всяка една книга говори за Христос. Исус казва, всичко друго намрази, Павел казва, всичко намразих, само Христос да придобия. И това е, разбираме, момент, в който се нарича в Библията духовно израстване. Защото ние продължаваме да си имаме обич към неща, които си мислим, че ни дават мир, мислим си, че ни дават надежда, мислим си, че ни правят известни, когато накрая се оказва, че трябва само пред една личност да си познат и една личност да те познава. Бог. В деня на страшния съд, когато този, който няма здрава връзка с Бог, е осъден, на тебе ще ти се каже, ела, добър и верен слуга, и влез в радостта на господаря си. Ако си спомняте от предния път, ние говорихме няколко неща относно уникалността на нашия Спасител. Стих 18 ни казва, автора ни казва, че нашето християнство е основано на нещо много странно. Ние сме прибегнали да се държим под поставената за нас надежда. Думата прибегнал, в корена си има думата беженец. Ти си избягал от мястото, което е страшно за тебе и си отишъл да се укриеш. Отишъл си на хубаво място, на място на утеха. Много често, и то всъщност винаги, заради греха, света отвсякъде ни притеснява. И ние търсим утеха, търсим убежище, търсим някъде да прибегнем, да се скрием и в живота, който сме живяли и сме гледали около нас хората, утехите в света са разгулен живот, прави каквото искаш, трябва да ти е кеф, да не ти пука за другото. Второто, което е алкохол и субстанции, да създаде някаква алтернативна, не виртуална, алтернативна реалност, за да можеш да се успокоиш. Или някой пък с храна. Нали? Чревоугодството не означава задължително, че си дебел. Червоугодник е човек, който като се изнерви, тръгва да си хапне, за да се успокои. Това е червоугодството. Това е причината това нещо да е грях в Библията. Защото утехата ти изведнъж става храната,
а не Господа. И много често отиваме към философии, отиваме към ритуали, традиции, абсолютно безмислени. Предполагам, знаете, в нашия град има поклонение към слънцето. Има и ритуали, които всяка сутрин по изгрев слънце една група хора се събират и правят разни неща и се кланят на творението, а не на Твореца. Има много езичество в България. Обаче Библията казва, че има само един, при който трябва да прибегнеш за убежище. И днеска ще разберем защо. Защото само той може да те заведе при Бога. И това е много важно да го осъзнаем. Исус на едно място казва, аз съм пътят. Можем ли да продължим текста? Истината и живота. И как продължава? Никой не отива при Отец, освен чрез мене. Точка. Той е твоята надежда, той е твоята радост, той е твоя мир, той е твоето изкупление, той е твоята утеха. Стих 18 казва, така чрез две неизменими неща, в които не е възможно за Бога да лъже, предния път говорихме за тях, тия две неизменими неща са Божието обещание. И второто е Божията клетва. Не знам дали осъзнаваме за какво става въпрос. Бог е дал обещание, че няма да те остави, че прибягвайки към Него като бежанец за помощ, Той никога няма да те изостави. Обаче, за да е уверен, че ние няма наистина да избягаме от това нещо и да се притесняваме, Бог слиза на човешко ниво и почва да се кълне. Когато сте били деца, навярвам, повече не се кълнем, като бяхме деца, когато обясняваме нещо уникално, което е станало и чудно, и те казва, давай, това са глупости. Какво казахме обикновено? Кълна са, в някой по-голям от мен, в майка ми, че това е така. И вече спора свършва. Защо? Защото авторитета на майка вече е там, който потвърждава, че това нещо е вярно. Но използваме кълнението само когато не ни вярват. Е Бог, за да ни увери още повече в своите си намерения, в своята грижа, в своята си благодат, че Той е нашата надежда, че Той е нашия мир, че Той е нашата утеха, се принизява на човешко ниво и казва, окей, ще ти се закълна. Ама трябва да се закълнеш някой по-голям. Кой е по-голям от Бог? Няма никой. Затова текста казва, Бог се заклева в себе си, че няма да ти изтърбуши. Ако си прибегнал за помощ до Него, Той няма да ти изостави. Увереност. И автора казва, имаме две неизменими неща. Първо е Божието обещание и второто е Божия клетва. Бог буквално казва, ако те излъжа, ако ти си дошъл при мене за утеха, за убежище, като бежанец, и аз не те опазя, аз да бъда проклет. Буквално това казва Бог с тая клетва. Залага себе си, същността си на линия. И автора казва, обаче ние имаме тия две неизменими неща. Ние знаем, че Бог не лъжи. Каквото обещае, то е вярно. Ма знаем, че се е принизил от любов към тебе и мене, за да може да ни увери още повече, че намерението му истинско. Той използва човешки прием да убеждава. Заклева се в себе си. Имаме тия две уникални неща. Имаме голямо насърчение ние, които сме прибегнали да се държим за поставената пред нас надежда. И текста ни казва, целта на всичко това е да имаме голямо насърчение пред Господа. Текста продължава, като ни казва, че тая надежда, стих 19, е като здрава котва за душата. И тук идва частта, която е много важна. От тук нататъка идва черешката на тортата в християнския живот. Идват невероятните Божи обещания, издигайки личността на Исус. Обаче, искам преди да продължим, да се върнем обратно към частта, която не е подчертана. Всички тия обещания, които ще разгледаме, не са валидни, ако твоето прибежище и твоята утеха не е Исус Христос. Това е важно да го уточниме. Не може да се радваме на Божиите обещания, защото Библията казва, че само в Исус
Те са да и амин. Да и наистина. Бог няма да ти изтърбуши до момента, в който си в Исус. В Стария Завет, ако си спомняте, имаше 6 града, които бяха така наречени градове убежища. Това е когато ти работиш примерно в гората и замахваш брадвата да сечеш и изведнъж металната част на брадвата излита и убива човека, който е около тебе. Ти не си виновен, ама се е случило. И обикновено близките на тоя избликват в ярост и в изблика на ярост могат да те убият и тебе. И Бог дава този шанс на такива хора, които като се случи това нещо по невнимание, могат да отидат и да се скрият в тези градове убежища. И докато са там, те са в безопасност. Имаше две условия. Първото беше да стоиш само в този град и да живееш по начина, който града, нали, които са правилата в града. В момента, в който излезеш от града, те имат всяко право да те убият. И второто беше, докато е жив първосвещеника. В момента, в който първосвещеника умре, ти си вече свободен и можеш да излезеш от този град и си невинен. Това е престъпление по невнимание, се казва. Виновен си, но не си така виновен, че да заслужиш примерно смъртно наказание. Та когато автора казва, че ние сме прибегнали до Христос, той има точно това на предвид. Нас ни търсят да ни видят сметка за нашия неправеден начин на живот. Тук е било по невнимание, ама ние си знаем, че нашето е по внимание. Много добре знаем, когато грешим. И Бог поради голямата си милост ти дава едно убежище. Имаме така песен. Убежище и канара, той е моята сила. Исус е това убежище. Когато си при Него, няма осъждение. И след малко автора ще обясни защо. Та, имайте това нещо на предвид. Ако ти не си отишъл при Исус за убежище, всичко, което ще говорим днеска, не е вярно за тебе. Което означава не да се обезукуражиш, да си тръгнеш и да излезеш, ами може би трябва да се зададеш въпроса, защо не съм в Исус? Защо продължавам да разчитам на философии, на езотерика, на езичество? Защо използвам алкохол и субстанции, такива работи да ми носят мир? Защо надеждата ми в политиката, в великите сили на света и в тия работи, а не в той, който е създал света? Защо? И се надявам на края на проповедта, изследвайки това, което автора прави, той буквално издига Исус пред нашите очи и казва, той е невероятен. Да си кажеш, наистина е невероятен и аз предавам живота си на него. Или пък ако си вярваш, ама как да ти кажа, шикалкавиш, може би е време да си кажеш, абе аз къде съм тръгнал по тия глупости, нека да се върна при котвата на моята душа. И да намеря мир, и да намеря радост, и да намеря утеха. Апостол Павел казва, искам да се намеря в него. Не с правдата от ритуалите и традициите от закона, а чрез правдата, чрез Исус, която идва от Бога. Павел това казва, друго не ми трябва. Това е, което ми дава силата в живота. Той казва, животът ми е скрит, спомните ли си как продължава текста, с Христос в Бога. Отивайки при Христос като прибежище, ти отиваш в Бога. Ние всички, които сме приели Исус Христос за наш Господ и Спасител, сме като бежанци, отишли при този, който може да ни помогне. И текста продължава. Сме прибегнали или отишли да се държим за поставената пред нас надежда, която е като котва сигурна. Когато си в Христос, по-сигурно, по-безопасно място от това няма. Чуйте Исус как го пише в Евангелието на Йоанна 15 глава и вижте дали може да направите връзка. Пребъдвайте в мене и аз във вас. Пребъдвайте, скрий се в мене. Скрий се, душо моя, скрий в Христа. Там ти е покоя, там е радостта. Пеем една такава песен. Пребъдвайте в мене и аз във вас. Както пръчката не може да даде плод от само себе си, ако не остане, ако не пребъдва в лозата, така и вие не можете,
ако не пребъдете в мене. Аз съм лозата, вие сте пръчките. Значи до сега той им казва, има лоза, има пръчки и не мога да живеете на оризнаш. Каза, аз съм лозата. Не да си закачен за някое дърво, ами да си закачен за мене. Вие сте пръчките. Който живее, пребъдва в мене и аз в него. Той дава много плод, защото отделени от мене не може нищо да направите. Ако някой не пребъдва в мене, той бива изхвърлен навън като пръчка и съхва и ги събират и ги хвърлят в огъня и те изгарят. Ако пребъдете в мене, думите ми пребъдат във вас, искайте каквото и да желаете и ще ви се сбъдне. В това се прослави мой отец, да принасяте много плод. Както отец възлюби мене, така и аз възлюби вас. Пребъдвайте в моята любов. Ако пазите заповедите ми, ще пребъдвате в любовта ми, както и аз. Опазих заповедите на мой отец и пребъдвам в неговата любов. Исус казва всичко това, това ви говорих, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да стане пълна. Когато ти си прибегнал при Исус за прибежище, обещанието, което дава Словото е, в тебе ще дойде радост. Радост да служиш на Бог. Радост да изпълняваш заповедите му, защото знаеш, че изпълнявайки ги, ти се приближаваш повече и повече до любовта на живота ти, твой Господ и Спасител Исус Христос. Та независимо каква е диагнозата на тялото, на работното място, на колата или каквото и да е, ти като Божий човек имаш невероятната привилегия да не губиш надежда. Защото надеждата ти не е в земните неща, а е в небесните и земните са преходни, небесните са вечни. Твоята надежда е в нещо, което няма да се поклати. Нека да прочетем стих 19. Тая надежда, която имаме за душата като здрава и непоколебима котва. Значи не е само котва, ами е здрава. И не само е здрава, ами е непоколебима. Това е суперлативи, които се казват. Буквално автора се опитва тук да каже, отивайки при Исус като твое прибежище, нищо не може да се случи с твоя живот. Господ ще те пази. Господ ще те закриля. Той, който пази Израел, не заспива и не задрямва. Той, който пази тебе и мене, като част от Божия народ. Нито заспиваме, нито се изоставя. Чуйте Исус, апостол Павел във 2 Коринтини 1 глава казва за Исус като котвата, като основата на нашия живот. Защото Божия син, Исус Христос, който беше проповядван помежду ви от нас, от мене, сила и Тимотей, не стана... Да и не, нали, едно такова, не съм сигурен, не съм уверен в живота си с Бога, няма мир, няма това. Апостол Павел казва, но в него стана да, понеже Божиите обещания, колкото много и да са те, в него, в Исус са да. Затова и чрез него е амин за Божия слава чрез нас. А този, който ни утвърждава заедно с вас в Христос и който ни е помазал е Бог. Да, апостол Павел казва, всичките Божи обещания, които намираме в Словото, колкото и уникални да са, колкото и да са невероятни, да си кажеш, да бе, може. Защо? Когато си в Исус. Вън от мене няма добро за вас. Ако сте отделени от мене, нищо не може да направите. Ако сте съединени в мене, много плод ще давате. Имаме една прекрасна песен. Надеждата ми е в това, че своята кръв Исус проля и мога да се доверя на жертвата на Господа. Не на моите сили. Исус за мен е канара, върху която аз стоя, а всичко друго пясък са. Христовият завет и кръв са ми опора в труден път. И да остана сам в света, пак се облягам на Христа. Божиите благословения за тебе и мене са ни дадени заради това, че сме прибегнали към Исус. Не, че то сме голяма работа и изпълняваме всички неща, които трябва да... Ние много добре знаем, че не можем.
невъзможно е. Целта на целия закон беше да ти покаже, че имаш нужда от милост. Затова в Стария Завет, след като мина книгата Изход с законите, коя е следващата книга? Левит, жертвата. Защото Бог много добре знаеше, че закона не може да те направи праведен. Той можеше само да ти покаже, че си грешен. И веднага следващата глава е, че Божията милост е тази, която те спасява. Жертвата на агнето, жертвата на телетата и всички животни, които бяха. Толкова е красив християнския живот. Та, ако можем всичко това да го обобщиме, твоето и моето спасение, това е което автора на Евреи се мъчи да изгради в умовете на евреите, които са решили да тръгнат по стария начин на живот, старозаветните ритуали, традиции и тия неща. Той им казва, Бог взе вашия грях и го даде на Исус. Той стана грешен за нас. Бог взе неговата праведност и я даде на вас. И вие застанали пред Бога, сте оправдани чрез Христа. Апостол Павел използва една невероятна фраза. И не вече аз живея, а Христос живее в мене. Христос в нас. Поради това, че ти си прибегнал при Исус за твое прибежище. И накрая се оказа, че той не е само прибежище, той е здрава и непоколебима котва за твоята душа. Той няма да ти изостави. Той ще е с тебе винаги. И Ефесяни 3:21, любим стих, той може да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. Тази сутрин пастора ви сподели това чудно свидетелство. Вие знаете, той от 7 години е със слухов апарат. Слуха му беше на 92 или 95% унищожен. И дори миналата седмица ходеше да си взима нов слухов апарат. В нощта, когато това нещо се случи, аз четах една книга на Георг Мюлер, където той говореше, че ние не се молим за свръхестествено. Ние се молим да ни дава сили да устоим и тя, които не че не са правилни, но някакси ние не се молим за свръхестественото да дойде. И в същата вечер аз се помолих и си казах, Господи, сигурно има много детска молитва, не искам да ви кажа и думите. Господи, моля те, направи чудо. Като разбира се, като много смирен християнин, очаква да е някакво чудо върху мен, нали? Да ме ошлайфа Бог още повече. И сутринта отсъзвам долу, където е татко и майка, и баща ми идва без слухов апарат и аз почвам по инерция да викам. Защото знам, че като няма слухов апарат, трябва да се вика. И той ми казва, що ми викаш? Ми викам, що ти викам? От 6 години знаем, що ти викам. Той казва, всичко чувам. Колко е милостив и благ нашия Спасител. Може да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. Бог е жив. До тук Исус е нашата надежда, която е котва, яка, здрава, непоколебима. Обаче той е много повече. Нека да продължим да четеме. Обърнете внимание, стих 20. Каква дума се използва за Исус? Исус като предтеча. Това е единственото място в Библията и в Новия Завет, където Исус е наречен предтеча. Какво означава предтеча? Ние знаем за Йоан Кръстител, че е предтеча. Какво означава предтеча? Един, който върви или тича пред тебе и подготвя нещата, за да може ти да дойдеш. Това направи Йоан Кръстител. Той дойде и подготви сърцата на бащите и на синовете им, за да може, когато Господа дойде, те вече да имат чувството на изобличение, че са неправедни и имат нужда от спасението, което Исус дава. Обаче текста тук ни казва, че Исус е твой и мой предтеча. И ако си джиткаш на телефона, или играеш компютърни игри, или гледаш телевизия, или си на Инстаграм, или тия работи, това нещо няма нищо да означава за тебе, а е страшно невероятно. През 1700-та година в Америка има така наречената треска за земя. Събират се хора, които искат да живеят в Америка, да си купят, нали, обяснявам го много простовато, и земята е разграфена, там е на екари или много декари.
И хората почват да вървят. И кой където отиде, като го види, застава на това място, идва счетоводителя там, който се оправя с това, плаща цената и това място става на него и на неговия дом. Та това, което са правили, бащите, мъжете отиват и ги пускат и буквално като кучета почват да тичат и кой първи стигне до местото, което е най-хубаво. И отива там, казва, това е моето място, идва веднага там счетоводителя, подписва документи, всичко правят, той плаща на момента и след 2-3 дена той вика семейството си и почва да строят къщата. Това е било, момента казва се треска за земя. Бащата в треската за земя е предтечата. Той е отишъл до мястото, което е за неговия дом. Платил е цената, подписал е документите и само чака останалата част от семейството да дойде и да започнат да се наслаждават на живота, на тяхна земя, на спокойна земя. И това е идеята, която става въпрос тук за Исус Христос, че е нас предтеча. Спомните си, той каза на апостолите, аз отивам да ви приготвя място, да може където съм аз, там да бъдете и вие. Та, осъзнаваме ли до този момент автора на Евреи какво каза? Бог ти е дал обещание. Първо ти го обещал, второ се е заклел. Принизил се, за да ти е напълно уверено в твоята кофа, че това Бог няма да ти изостави. Че Бог ще се грижи единствено и само за тебе, но условието е да си прибегнал при Христос. Та, Христос първо е нашето прибежище, което е надежда, която е котва, ама тя е здрава и непоколебима котва. Освен всичко това, Христос се предтеча. В момента за тебе и за мене на небе има, устоявайки до край, има един апартамент с твоето име. Или една къща. Има място за живеене, което Исус ти е приготвил. Защо? Защото Той е твой предтеча. Обаче Исус не говори за земя. Спомните ли си Авраам? Като стигнем 11 глава, ще обърнем внимание. Авраам отиде в обещаната земя и Бог му каза, е, това е земята. Тази земя ще бъде за всички поколения на твоите деца. Какво направи Авраам? Ако на вас Бог ви каже, тая земя е тия 2 декара, е твоя земя и ще остане за твоите поколения с десетки поколения, ти какво ще направиш? Ще построи къща, нали така? Обаче Авраам каза, че продължи да живее на палатки като бежанец в обещаната земя, защото очакваше небесния град с вечни основи, чието архитект и строител е сам Бог. Авраам си е казал, ако Бог е толкова верен в своите си обещания, тая пръст, тия камъни, тая земя, той има нещо много повече за мене. Аз няма да се усядам тук в този свят, да се засядам, за да не ми натежи. Аз очаквам бъдещият град. В този бъдещ град, мили брати и сестри, Исус отиде като нас предтеча в присъствието на Господа. И като отива до там, обърнете внимание какво е конкретното, че е нас предтеча. Исус, която прониква в това, което е вътре зад завесата, където Исус като предтеча влезе за нас. Къде е влязал Исус? Зад завесата. Ако си знаем Стария завет и Новия завет, знаем, че храмът е имал 3 отделения. Имало е общото място, свещениците където служили, имаме святото място, имаме най-святото място. На български фразата обикновено е Светая Светих. В Светая Светих има една завеса, която била много дебела, през която, зад която е можело да се ходи веднъж в годината от първосвещеника с цел да принесе жертва за хората, за да може греха да им бъде простен. И той веднъж годината е отивал зад завесата с кръвта на животното, жертвеното, което е било, и е напръсквал едно място, наречено мястото на умилостивение.
и е слагал там кръвта. И символът е бил, това място на умилостивение е било под ковчега на завета, в който са Божиите заповеди. Та идеята каква е? Когато Бог погледне към своя закон, той вижда, че народа му е съгрешил спрямо закона. Но когато кръвта от агнето или от животното е излята върху това място на умилостивение, Бог поглежда към закона през кръвта, която е пролята. И тая кръв прощаваше греховете на неговите хора. Това е ролята на Святия Дух. На първосвещеника. Текста ни казва обаче, че Исус влиза зад завесата в Светая Светих, не с кръвта на агне, на теле или на някакво животно, а със своята собствена кръв. И ни се казва, жертвата е веднъж завинаги, няма нужда от втора жертва. Няма нужда да разпъваме Божия Син всеки път. Тая жертва е все достатъчна за тебе. Което означава, че фактът, че Исус е отишъл в Божието присъствие преди тебе и е извършил делото на първосвещеник, означава, че ти и аз, които сме прибегнали при Исус за убежище, имаме достъп до Божието присъствие. Само в Исус, в никой друг. Никой не идва при Отец, освен чрез мене. Никой не може да дойде в Божието присъствие, освен чрез Сина. И вместо Исус да носи жертвена кръв от животно, той носи своята кръв. И автора след малко ще ни каже, че той е първосвещеник довека, според реда не на Аарон, левитите, ами според чина на един друг, една личност, която три пъти спомената в Библията, Мелхиседек. Ама за това другия път, като дойдем. Нека да обърнем внимание на тая част на радостта, която имаме. Божия агнец дойде и отне греховете на света. Това е Исус Христос. В момента, в който ти тръгнеш да добавяш към твоето си спасение неща, които да го доусъвършенстват спасението ти, в този момент ти се подиграваш с скъпоценната кръв на Господа. Делата, които ние вършим като християни, са от благодарност и от радост за това, което Бог е направил за нас. А не за да спечелим точки спрямо Исус. Та какво означава, че Исус е предтеча? Господи, аз платих цената за греха на служете си вашето име. Той вече не е под осъждение. Аз умрях вместо Пенчо, Ганчо. Ето кръвта ми, Отче, която очиства от абсолютно всеки грях. Което означава, че вече твоят и моя път пред Бога е отворен поради причината, че Исус отиде преди нас там. Той е нашия предтеча. И плати цената за твоя и за моя грях. Фактът, че Исус умря за греховете ни, носи нашето спасение. Обаче, знае ли някой факта на Неговото възкресение какво носи? Факта на възкресение Христово означава, че ние сме оправдани. Не само простени, но и оправдани. Чуйте какво казва Римляни 4:25, който Исус бе предаден за прегрешенията ни и бе възкресен за оправданието ни. Какво означава оправдан? Означава, че в Божиите очи, заради Исус, понеже си прибегнал при Него като убежище, ти си оправдан грешник пред Бога. С нищо не можеш да доплатиш, с нищо не можеш да додадеш,
за да станеш по-оправдан, по-чист или по-тия неща. Ти ставаш светия. Светията е човек, който е отделен. Не който е праведен, който е отделен. Няма праведен нито един. Има простени грешници. Светията е човек, който е отделен. Християнин е човек, който се е отделил от света и отишъл за прибежище при Христос. Та ти и аз ставаме свети. Ако осъзнаем това нещо, че Исус като нашия предтеча отива в Божието присъствие, плаща цялата цена и очаква момента, когато ние ще отидем при Него, ние ще имаме голяма надежда, която е като здрава и непоколебима котва, която котва се закотва не на дъното на океана, ами се закотва в Светая Светих, в Божието присъствие, докъдето ти и аз имаме достъп. И не знам дали знаете, аз така доста четах за котвите, докато се подготвях, защото нищо не знаех. В едно море, в едно езеро, така да кажем, ако дойде буря, всяка лодка, която не е закотвена, се разрушава и потъва. Всяка лодка, която е закотвена, остава. Затова е смисъла на котвите. Като има голяма буря, те пускат котви. Така е в твоя и моя живот. Буря ще дойде. Може в момента да си в буря. Ако може и да излизаш в момента, но тя ще дойде. И ако ти не си прибегнал за прибежище при Исус, тая буря може да обърне цялата ти котва. Та до тук разбираме. Исус е прибежището, към което сме отишли да се крием. Исус е надеждата ни. Исус е котвата на душите ни. Исус е предтечата. И идва следващата част, която е интересна. Казва, той е първосвещеник до века според Мелхиседековия чин. И аз предлагам да свършим до тука. Много напред на времето. Поканя ви другия път да дойдете отново. Текстът е невероятен. От радост в радост. Само ще ви загадна нещо. Ролята на Исус като първосвещеник не е да ни предпазва от Божия гняв. Уличното разбиране за Бог в момента е, че дори християните Бог продължава да ни е гневен, да е сърдит и да е отдалечен. Затова ние трябва да се бъхтим, да правим неща, да можем да го умилостивим някакси. И това се отразява в семействата ни. Много често, в много български семейства, в ума на хората е, когато аз се представя добре, аз ще бъда обичан. И обичана, и тия неща. И всъщност целият брак става един театър. Трябва да съм много добре. Да, от сърце го правим, не казвам, че е фалшиво, но няма го този мир. Ако аз не се докажа, нещата няма да вървят добре. По някакъв начин извъртаме връзката с Бог по същия начин. И си мислим, че Исус като нас първосвещеник по цял ден стои и задържа Божия гняв да не се излее върху нас. Това не е картината в Библията. Чуйте апостол Павел какво казва и с това наистина обещавам, завършвам. И така, какво да кажем за това? Ако Бог е откъм нас, кой ще е против нас? Онзи, който не пожали своя син, но го предаде за всички ни, как няма да ни подари заедно с него и всичко? Не може да имаш страх от Бога. Кой ще обвини Божиите избрани? Бог ли? Та той ги оправда. Кой е онзи, който ще ги осъди? Христос Исус ли? Той умря за тях. И при това бе възкресен от мъртвите. Кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Отговор е никой. Отивайки в прибежище в Христос е най-прекрасното нещо, което всеки един от нас може да преживее в живота си. В този момент ти ставаш Божий син и дъщеря. Божия гняв не се излива върху тебе. Върху тебе се излива Божието благословение. И тая сутрин, като завършвам, искам да, прибирайки се вкъщи, да размислим. Аз прибегнал ли съм при Исус за прибежище? Или Исус е едно от прибежищата, работата стане дебела, отивам там и последния момент отивам при Исус. Всичките обещания Божии в Библията са да и амин, истина, само когато си в Исус Христос. Та днеска нека бъде време на
размишления. Може да си прочетете отново този текст. Евреи 6:11-20. Другия път ще продължиме. В Христос ли съм? Защото ако не съм, има вероятност част от благословенията ми да идват от друг източник. От Сатана. И той има силата. Ние четяхме как изкушаваше Исус. Всичкото богатство ми е дарено. И ако утехата ти е пари, алкохол и тия работи, Сатана ще залее с тях, за да имаш мир. Защото му е дадено да има власт на тия работи. Обърни се към Христа, мили братко и сестро. Нека се помолим. Отче святи и праведни, Господи Боже наш, толкова ти благодариме за Твоя Син, наш Господ и Спасител Исус Христос, за надеждата, която имаме, за отехата, която имаме. Молим те, Господи, ако не сме прибегнали при Него за убежище, нека по-скоро да отидем. Молим те, Спасителю. Ако пък сме, обаче начинът на живот показва, че май не сме, моля те, нека да се покаем и да се върнем. Тези неща, Господи, ти си ги записал не да ни изкараш шакала, не да ни обезокуражиш, а напротив, да ни окуражиш, да ни дадеш смисъл да се поправим. Защото не искаш никой да загине, а всички да стигнат до спасително покаяние. Бъди със всеки един от нас днес. В името на Исус. Амин.